влезем на штурм, и да ги се дареме. Или да подкараме камиона. Ама бата не знам какво е тук. Е, нищо. Та извико. Стигнахме камионите там, където Тимо беше застрелян. И сега сме от другата страна на пътя. Изчакваме да дали да навлеземе, да не попаднем между два огъня. Абсолютно по-добре. Ако искате координирано от двете страни на Юруш и това е. Но никой не знае кой къде е, виж. Разбрано, и изчакваме на камионите. Тук има спидлоудър, да не е наш. Чакаме, защото не се знае. Взете ми гушката. Да се изтръсне. Няма ли да знаеш, тук вечерта, о! Навлизаме от тук централно. Ама! Ма чакай, сините се тегват, бе, бата. Не, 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 ето го казваш. Еми, айде!